Здравейте! Днес ще разгледаме езика за програмиране C++, един от най-мощните и широко използвани езици в света. Ще разкажа неговата история, ключови характеристики и защо все още е актуален след толкова години. Да започваме! Всичко започва с езика C, създаден от Денис Ричи през 1972 година. C ефективно работи с хардуера и дава контрол на програмиста, но няма обектно-ориентирано програмиране. През 1979 година, Б. Ернест Рауструп започва да работи върху C с класове, за да добави ООП към C. През 1983 година езикът е преименуван на CI и означава инкремент, подобрение на C. През 1998 година се появява първият ISO стандарт, C++ 9.8. Следват C++ 1.1, C++ 1.4, C++ 1.7 и C++ 2.0, които добавят нови функционалности като ламда изрази, автоматично управление на паметта и др. C++ е компилиран език, близък до хардуера, което го прави изключително бърз, използва се в игри, операционни системи и ембедит системи. C++ може да използва почти целият C код, което го прави обратно съвместим. C++ се използва в игри, Unreal Engine, игрови двигатели, високопроизводителни системи, търговия, научни изчисления, операционни системи, Windows, Linux kernel компоненти, вградени системи, роботика, IoT. C++ е мощен, гъвкав и все още незаменим в много области. Ако искате контрол над хардуера и висока скорост, той е отличният избор. Очаквайте скоро от мен цяла поредица за основи на програмирането с този език. Благодаря, че гледахте. Ако ви хареса, харесайте видеото и се абонирайте за още съдържание за програмиране. До скоро!